Тези, които сега се събуждат с нашата програма, време е за рубриката на Краси Боев «Нищо лично». Тази неделя той влиза в едно столично училище, за да ни покаже как се преподава музика в условията на COVID-19, а неговият главен герой е Илиян Михов Баровец. Опитният певец и музикант развива дарбата на децата от столичното 144-то училище, но как се пее с маска, вижте. Втори глас, свалете маските. Трети глас, свалете маските. Готови ли сме? Браво, всички. Браво, момичета! Супер! Браво! Браво, Иляне! Поздравявам те! Здравей! Ние работим! А не, побъркахме ги тези деца! Слагайте маските, сваляйте маските! Неудобство е, да! Пейте с маски, пейте по шлемове! Ти самия, аз не съм свикнал да те виждам така с шлем! Трябва да спазваме всички правила, които са въвели специалистите, за да няма тази зараза! Уважаеми зрители, едва ли има по-подходящ човек от Илиян Михов Баровеца, който може да коментира как се преподава в условията на коронавирус. И то как се преподава музика в училище в условията на коронавирус, Иляне. Ми казват, че чрез пеенето най-много зараза се разнасяло. И ние затова сме много внимателни. Децата винаги са с маски, ползват се дезинфектанти. Ето тук правим каквото можем, когато са седнали са през един стол. Всичко, което знаем и сме го чували, го правим. При вас е най-опасно, така ли? Да, най-опасно е. За съжаление, една от най-опасните професии е тази на певците. Имаш ли някой от хора, някой момиче, което каза, съжалявам, господине, страх ме, отказвам се за сега? Не, нямаше. Нямаше. Аз даже поставих въпрос така. Някой, ако не иска да не идва, нямаше такива. Искам да ти кажа и нещо, какво забелязах. Някои от тези деца преди си позволяваха да отсъстват. Сега те се промениха. Те казаха, ние искаме да идваме на училище. Липса ни училището. И това е една промяна, положителна промяна. Те си дадоха сметка какво... Някои пораснаха направо. Пандемията промени не само майките и бащите, но и децата. Промени целия свят. Целият живот на човека промени. Ти вярвал ли си някога, че така ще ми говориш за член? Знаеш как ти си чува гласа? Аз така малко механично, малко като робот. Може би съм си мислил, че ако стана космонавт, тогава може да си говорим така. Шегувам се, не съм си го мислил и ме мъчи това нещо, честно казвам. Нали може да го махна? Да, махни го вече. Това удобно ли е? Как да не ме подведат? Виж колко е хубаво така да ги... Сега ако им кажа да ги хвърлят, ще ги хвърлят моментално. Да. Ми, нормално е, тягостно и тези страшни неща, които се разказаха, добре, че не ни се случиха. Тези с чувалите и всичко това, тогава си мислех и за тези деца. Ами, те са млади деца, ай, ние видяхме, ами те. Идвайки тук, тези деца вероятно мечтаят за голямата сцена. На някои от тях, може би, ти си им обещал проби в шоу-бизнес. Те го заслужават. Да. Само, че сега в тази ситуация шоу-бизнеса загива. В тази ситуация е много зле. Оня ден видях един известен артист, който ми каза, брат, как ти е бизнеса, нашия поумря? И аз казвам ми, намаля, но все още не е умрял. Надявам се да се съживим всички. Да, знаеш какви хубави концерти правим с тях. И искам пак да ги направим, за Коледа да ги направим, това дига тонуса на човека. Някой казват, 10 години напред ще трябва да изчакаме. Мислиш ли? Това отиде. Е страшно вече. Това е страшно. Ми не вярвам да е толкова. Мен ми се иска тук около Нова година всичко да мине и да си празнуваме както винаги. А усещаш ли бунт в децата? Имам чувство, че някога късат синджира. Казва си, ай стига толкова и свали маската и като види някой и пак я вдига, да.
Колко още време ще издържат децата да спазват тези мерки? Те ще издържат. Те са гъвкави деца, плюс това те са деца, на които колко ли да ги натваряш, те понасят. Аз виждам по отношение на музиката. Даваш и неща, които си мислиш, че няма да... Някой експериментирам. Давам някоя песен, която знам, че няма да се спре. Напротив, поема и си казвам, а, я си ги натварвай тогава. Така и с пандемията. Те ще издържат. Те са млади хора. Опасното е за такива като мен вече. Ти защо не взе една по-дълга отпуска или неплатена, или един болничен да останеш вкъщи, докато всичко това мине? Кога ще мине обаче? Трябва да се побъркам вкъщи. Не, те са моят живот. Ето, аз ги обичам, виждаш как, с какви усмивки се срещаме, винаги споделяме си. Те знаят, че аз мога да разчитам на тях, така и те могат да разчитат на мен. Като изключително опитен човек, видял какво ли не, нали така? Много си видял. Да, видял съм, да. Каква е рецептата за справяне с този стрес, който ни заобикаля в този момент? Рецептата е всеки да се съсредоточи върху това, което прави. Децата да се съсредоточат върху ученето. Родителите да могат да работят спокойно и да, така те ще дадат едно спокойствие на родителите да работят, за да може да поддържат семейството. От друга страна, пък и родителите, като се върнат, ще са по-обгрижени за тях и трябва да си създадат хубава атмосфера в семейството си, да има спокойствие. Няма ли да напишеш някоя песен за коронавируса, за да изпеят не. Тези момичета? Не. Не искам. Искам да го забравя това коронавирус. Това не е за песен? Не. Имаше някой написаха, ама те търсят ефтина реклама. Това не е за нас. Ние сме по-сериозната музика. Да чуем нещо сериозно тогава. Добре. Сбойно ми сърце, слудато време, издига ми хребрах нагоре. Аз съм пирин, мила ми земьо, слушай ме, твоят син говори. Аз съм пирин, мила ми земьо, слушай ме, твоят син говори. Земя моя... Заповядай. Господине, писна ни вече от тези маски. На кое му писна повече? Еми, на двете. Тогава ти остани там с маска, ти свали маската, защото ще пееш. Искам да слагаш хубаво украшенията. Нашата музика е характерна с украшенията. С нощи ойдох. Готова ли си? Да. Искам обаче да се усмихнеш. Дигни микрофона малко по-така. По-добре. Айде, раз, два, три. С нощи ойдох на събора в Радомирско доливаге. Добре, хубаво сега. Ивана, да. Заповядай. Замръкнала е Мари, хубава Яна, хубава Яна, Мари в гора зелена. Замръкнала... Браво на момичетата. Мога ли сега аз да ползвам този микрофон най-после за Чичови краси? Иляне, това ли е? То не е чак толкова трудно, а? И в условията на коронавирус. Ами не е трудно, но трябва да сме бдителни и трябва да сме на штрек, защото не знаем откъде ще ни изненада този вирус. Момичета, на колко сте години? На 15. На 15 години. Кой клас е това? 10. Аз искам да чуя мнението на едни 15 годишни момичета за коронавируса, защото до сега съм чул мнението на абсолютно всички професори в България. Но никой не казва какво мислят младите хора като вас. Една много различна, но в същото време интересна година за нас и за учителите също, защото всъщност никога до сега не сме учили по този начин. Ако спазваме мерките, може и да се оправи, защото има много хора, които не слагат никакви маски и ходят си без нищо. Как ще спазвате и ще пеете? Как ставате певици? Аз няма да се откажа. Аз ще правя всичко възможно. Дори да е затворено всичко, аз си продължи, си пей и се надявам всичко да се оправи. Радомирка на около води оро. Предишния път, като се видяхме тук, в училище, и ми каза, до обяд съм в училище, след това съм на участие. Сега промени ли се това? Ми не се променя толкова много. Пак ходя, но има отлив. Нормално е да има отлив. Хората се страхуват, плюс това тези ограничения. Преди ако съм пял на 100 човека, сега трябва да пея на 30, да кажем. Ти комуникираш с всички изпълнители? Да, виждам се, чуваме се. Много хора ми се оплакаха.
Много хора останаха без бизнес даже. Много заведения затвориха. Видях се с един приятел, който ми каза, той свирше в една механа и ми каза, ние нямаме отдавна работа и в момента нямаме работа. И аз мисля да се хващам с нещо друго. И така ми стана тъжно. Има много добри музиканти, които не трябва да сидят без работа. Имаше ли такъв момент, че преди тази криза е имало колеги, които, как да кажа, малко несериозно се отнасят към това, че ти си учител? Сега, след кризата, може би ти завиждат, защото това е сигурна работа. Да, даже вчера ми се обади един човек, който каза, ти си много умен човек, ти страшно умно постъпи. Ти не се повлия от това, че си Илиян Михов и това с училището беше най-умният ти ход. И действително е така. Човек трябва да се преценява и трябва да гледа и напред все пак. Виждам страх. Виждам страх в някоя, но може би там, където аз работя, няма чак такъв страх, защото аз това казвам. Като дойдат тук, примерно в заведението, там няма бедни, няма болни. Всички са весели. Страхувам се от, може би, от неразумния подход на някои хора. Някои идват, искат да ме прегърнат. Той влиза, не си измил ръцете, иска да се ръкуваме и мен ми е неудобно. Или пък някой каже, дай да изпее една песен. Как да ти дам микрофона при положение, че има такива вируси сега? Аз се чувствам неудобно, като отказам на някой да се ръкувам. Еми, те самия трябва да се сетиш, че не трябва да се ръкуваме, нали? Сега се сещам, между другото, че за микрофоните няма измислени маски, нали? Няма, има едни такива донапренени шапчици, които слагам. Така ли? Измислил си нещо? Измислил съм, разбира се. Да, и сега тогава един оптимистичен сценарий за това, което ще ни се случи следващите 6 месеца. Следващите 6 месеца, според мен, всичко това ще отмине. Аз това време правя и нови песни, ще пускам и нови песни, ще зарадвам и хората, да тръгне икономиката и пак да се заживеем нашия живот. Вярваш ли го? Вярвам го, да. Иска ми се да е така. На вечерието на Международния ден на учителя, 5 октомври, ви срещаме с още един по-различен преподавател, китарист на метал група. В училищния коридор Петър по-скоро прилича на абитуриент, а не на учител по английски. Открива чужди език още в детската градина и неусетно той става част от живота му. Ми стана много интересно как думичките, които учихме там, ги имаше в детските по телевизията. А докато слуша старите рок-банди с баща си, открива и влечението си по твърдата музика. Поиска да кажат изпълнителите как предават това тяхното послание, какво е и как го предават. И така, нали, интереса малко по малко, той става като снежна топка ефекта. Снежната топка се увеличава чак до метал банда. Да е музикант обаче не е единственото желание на Петър. Винаги съм си мислил, че мога стана учител един ден. Още от гимназията. В гимназията ми се стори много интересно самия процес на преподаване в училище. Визър в клас и наливаш едва ли не знания. Затова и кандидатства за свободно преподавателско място. Беше най-яркият и най-колоритен, мога да кажа, кандидат за мястото за учител по английски език. Ние забелязахме, че той има по-различно мислене и по-нетрадиционни интереси. Оказва се, че амплуато му на член на метал банда не е никакъв проблем. Може да бъде много добро решение. Все по-често изпадаме в нестандартни ситуации, чието решаване изисква нестандартни решения и нестандартни хора. Това, с което ни спечели, беше, че той познава много иновативни форми на преподаване, а ние сме иновативно училище и за нас това е много важно. Така подобно на други изпълнители, като Sting и Марк Нофър, Петър започва да съвместява музикалните репетиции с преподаването в клас. А музиката очаквано влиза в уроците. Сещаме се края песента! We don't know that you should. Добро това! И ново, имаме двойно отрицателно тук, което ще рече, че отрицателните се самоизключват
И какво ще стане? Нуждаем се от образование. Посилно? Нуждаем се от образование. Нуждаем се от образование. Това съм казал Пинк Флойд още преди 50 години. Едно от нещата, които ми се ще е да накарам учениците да бъдат малко по-отворени към непознатото, към чуждото. И английски език с тази, нали, по-западно влияние, един вид, смятам, че възпитава именно на тия ценности. Освен да отваря съзнанието на учениците за непознатото, Петър не е забравил и старите добродетели. Трябва да възпитаме децата да бъдат по-добри, по-дружелюбни, по-отворени към знанието, защото пред мен е един ден, без който да сме получили поне едно нещо ново да сме научили, ме е попилян. Въпреки че като музикант е свикнал вниманието да бъде насочено към него на сцената, в класната стая обстановката се оказва различна. На сцената свирим заедно една група и публиката не наблюдава. В клас сме по-скоро като аз съм диригента, останалите са оркестъра и само ги насочвам и ги направлявам кое какво да... По-трудно ли е това? Ами имам повече опит в другото, само така ще кажа. За Петър не е случайност, че доста от успешните музиканти са вървели и по пътя на преподавателя. Всички музиканти са учители, защото те до някаква степен, т.е. да, те до някаква степен преподават. Когато излязат на сцената и покажат това, което правят, ще има поне един човек, който да си каже, а, верно бе, и да може да извлече нещо, да си изкара някаква поука или някакъв урок да я научи от това, което е видял. Така, за него винаги ще има поне едно успокоение. Или си харесал музиката му, или урока за деня. За Събуди се, Деян Герговски.